кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Много.
Какво се случва тук? Спайдермен, брат му и първия му братовчет, сигурна съм. Защото преброих поне трима, да. Моля, аплодисменти, клуб Родолюбие, прекрасни пипи. Айронмен, трима, Спайдермен, не един. Маша, принцеси. Ще може ли да се подредим? Ще може ли един поклон към публиката? Аплодисменти, моля, за клуб Родолюбие. Да се поклоним. Снимки, майките са фотографи днес. Ние сме на модно дефиле и ни снимат. Аплодисменти отново. Продължаваме. Господа Кегова, и вие ще получите грамота. Да знаете, много усърдна работа. Аплодисменти, всички ще получат грамоти. Аз не мога да избера един, всички са прекрасни. Продължаваме с следващите. И това трябва да са Клуб Мания. Аплодисменти! И тук има прекрасни феи, принцеси. Виждаме една Елза, втора Елза, трета Елза. Добре, една Снежанка. Още красив. О, Калинке, здравей, здравейте. Може ли да помахаме сега на публиката? Публиката, я да чуя аплодисментите. Прекрасните Клуб Мания. Помахайте, а сега един поклон. Как ще се поклоним? Добре, точно така. Аплодисменти за тях и за госпожа Георгиева. Получава рамочи, които да раздава. След малко ще си направим и едно модно ревю, нали? Добре. Продължаваме. Готови ли сте? Хайде, клуб Гергьовче, да заповядат. Аплодисменти за клуб Гергьовче. Госпожа Вера Георгиева пристига с една красива пеперуда, пират, още фей, принцеси, Спайдермен, Елза. Малко намръщено личице, но сега ще се усмихне, защото сигурно не е яло сладолет, затова се е намръщило. Не за друго. Леле, госпожа Георгиева, какво направихте? Запълнихте сцената. Я елате деца насам, я елате насам. И така, вашите аплодисменти сега ще бъдат за първи А клас от училище Гоце Делчев с ръководител госпожа Георгиева. Аплодисменти! И госпожа Захова. Минете напред. Леле, Зоро, много ти готин. И един магиосник. Ще вършим чудеса. Аплодисменти. Аплодисменти за те. И ще направим ли един поклон тук? Елате насам. Аплодисменти за всички над 160 деца, които са били на приказното шествие. Всяко едно ще получи грамота за участие, защото са най-красивите приказни герои. Аплодисменти за тях. Центъра за потреба за лица.
публика, моля вашите аплодисменти за веселите еднорози от клуб за модерни танци и балет Кристал при Народно читалище братя Миладинови с ръководител Марина Димова. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.